Това ден продължава. Настимир Ананиев от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Ананиев. Здравейте. Член сте на комисията, свързана с нотариуса, така наречения нотариус, с прозвище Мартин Божанов, който беше по-късно разстрелян. Много сериозни опасения за пробита правораздавателна система. Не знам дали ще се съгласите на това мое определение. Какво да очакваме от вас, депутатите, които се захващате с разнищването на тази мрежа за влияние в правосъдната ни система? Какво може да направите? Първо да кажа, че съм съгласен с вас. На второ място да добавя, че човека не е бил нотариус, макар че такъв му е прякора. Аз затова казах прозвище нотариус. Да, просто защото... да го уточняваме, тъй като наскоро говорих с няколко нотариуса, които казват, хората оставят впечатление, че този човек е нотариус и е правил всякакви измами и така нататък. При нас го оповестяваме всеки път и в новините, да. Подчертаваме, че това е прякор, той не е действал като нотариус. Всъщност, много от опасенията, които сме имали през годините, знаете, че и много хора са протестирали по темата, свързана с това, зависима ли е съдебната система, някой контролира ли я по някакъв начин, има ли някой, който държи дистанционното на самата съдебна система. Някак си се надявам през комисията да отвориме завесата и да покажем какво се случва, като максимално дадеме отговори на многото въпроси. Ще се съгласите, в момента имаме страшно много въпроси и малко отговори. Надявам се, след като приключи комисията, в доклада да има повече отговори, тъй като гражданските организации, например като Антикорупционния фонд, който вчера изслушвахме, може да прави разследвания и да търси информация, но те могат да бъдат спрени от институциите. Всъщност комисията на институционално ниво ще се опита да получи максимална информация и факти, за да видим имало ли е група, която по някакъв начин е влияла на съдебната система през изнудване, контролиране на магистрати и всъщност кой е контролирал тази група. Дали това е Мартин Божанов, дали е някой друг. Така че имаме доста работа, която трябва да свършим, много хора да изслушаме, да получим много информация от институциите, от съда, от прокуратурата, от различни други хора. Аз искам да призова все пак и... Извинявайте. Нищо. Искам да призова смели магистрати да излезат и да участват и да дойдат в комисията да ни разкажат какво се е случвало. Знам, че има такива хора. Трябва да придобият малко смелост. Тогава ще пропукаме тази тъмна страна на съдебната система. Да не забравяме, че има и светла страна. Хора, които са честни, които са нормални магистрати, които искат да си вършат работата и да не ги слагаме всички под един знаменател. Господин Ананиев, между другото, това уточнение го направих и през изминалия ден с Андрей Георгиев, част от Съюза на съдиите, за това, че говорим за магистрати, които са били под влиянието на тази мрежа, но в крайна сметка вярвам и надявам се, че мнозинството са честни и справедливи и професионалисти, достойни хора в правораздавателната ни система. И това не бива да го забравяме. Обаче, искам да влезем в детайли. Искам да изчистим въпроса докъде наистина могат да стигнат народните представители. Дали да нагърбваме депутатите с големи очаквания? Защото вие казвате през изслушвания да стигнем до по-голяма яснота за тази мрежа. Само изслушвания ли? Какво друго? Вие казвате информация от прокуратурата. Обаче ние знаем, че тази информация до вас също може да бъде спряна поради аргумент, че тя е част от една следствена тайна, например. Всъщност не може и ще ви кажа защо. Кажете. Следствената тайна е базирана на закон. В Конституцията пише, че на народните представители трябва да се предоставят цялата информация от институциите. Няма как закон... Това е много добре да го чуя, да спре Конституцията. Някой може да се опита да го направи, но ние всъщност няма да приемем не за отговор. Искаме да има прозрачност. Нека да кажем все пак, самата комисия не е разследващ орган. Но ако ние се натъкнем на престъпление, това ще бъде включено в доклада. Също така мисля, че председателя на комисията Никола Минчев е един гарант за прозрачност и за това, че тази комисия ще се опита максимално да даде информация на гражданите какво се е случвало, защото и аз като и народен представител, и като гражданин искам да знам какво се е случвало. Протестирал съм прекалено много пъти, за да по някакъв начин да не искам да науча тази истина. Също така ще ви напомня, че в началото на 2021 година се оказа, че съм бил незаконно послушван
от специализирана прокуратура с разрешение на специализиран съд, които сега са закрити. 2 месеца съм бил подслушан, след това всички записи са били унищожени. Знаете ли, че е унищожен записа със сигурност? Така, защото така се... пише в бюрото, което 2 години и половина по-късно аз пуснах през 21-ва година запитване дали е имало незаконно подслушване срещу мен. Те ми отговориха преди няколко месеца, всъщност 2 години и нещо по-късно, и ми казаха: да, незаконно сте бил подслушван, имам такова официално писмо от тях. Така че аз също съм по някакъв начин жертва на този кръг, който по някакъв начин се стремял да влияе не само на магистрати, но и на политици. И тук е другия въпрос. Има ли политици замесени? Ама вчера този въпрос беше зададен на Николай Стайков от Антикорупционния фонд. И понеже говорих малко по-рано с Атанас Зафиров от БСП, той също спомена тази сюжетна линия от комисията. Гледахме и в новините и казва, че няма данни за замесени политици. Същевременно обаче аз няма да забравя това първо интервю на Бойко Станкушев пред Виктор Николаев и Мира Иванова след избухването на този конкретен скандал за Мартин Божанов. И там Бойко Станкушев заяви, че на много високи нива и по политическите етажи, и по магистратските етажи има замесени хора. Аз не вярвам да няма политици, които да са замесени. Няма как да няма. Със сигурност сливането между политическата власт, ако мога така да я нарека, и съдебната власт, е видима за много хора. Трябва да се провери различните хора, които се подават в списъци, тъй като знаете, че циркулират някакви списъци. Те трябва да бъдат проверени. Какви дела са гледали? По какъв начин? Има ли свързаност между тях? Имаме много големи притеснения и те излизат като фактология, че в съдебната система има така наречените мини-семейни картели, в които мъжът, жената, роднини са или в съда, или в прокуратурата. Всъщност, някой може да каже, това не е незаконно, но това е неморално. И всъщност, когато имаш такива близки контакти, се осъществяват едни групи, които започват да упражняват влияние, контрол. Също така ще ви напомня и какво беше казал Сарафов за Иван Гешев, че той държи 150 записа. Ние не знаем какви са тези записи, кой ги е правил. Една от целта на комисията е да разбере има ли официални СРС-та, има ли доклади, тъй като аз имам 3 човека, които искам да изслушаме в комисията. Ивайла Бакалова и нейния приятел Веселин Денков. Също така искам Калин Стоянов в качеството му не на МВР министър, а в качеството му на бив шеф на ГДБОП, който е изпратил доклад, това е публична информация, е изпратил доклад, свързан с Мартин Божанов, до прокуратурата, така че аз искам и него да го изслушам. След това имате ли информация, извинявайте, след изпратения доклад, какво е направила прокуратурата? Защото следващия ми въпрос към вас ще да бъде, а въпроси към прокуратурата имате ли? Защото сега имаме друг главен прокурор, който имаме. Обаче и тогава място, е бил заместник главен прокурор. За това исках да ви кажа и на трето място, това е Иван Гешев и господин Сарафов. Всъщност тогава Иван Гешев е бил главен прокурор с заместник Сарафов. Сега Сарафов е изпълняващ длъжността. Ние трябва да ги слушаме, разбира се. А Иван Гешев има ли как да го юридически извикате в парламента да бъде изслушан, чисто да, с юридическите аргументи? Както ви казах, по Конституция ние може да изслушваме Народното събрание, ние сме парламентарна република, може да изслушва всички институции, също така и граждани, които трябва да се отзоват на това изискване. И ако той няма какво да крие, защо да не дойде на изслушване? Добре, това кога го планирате? Дайте сега по тайминга, защото питам и вчера питах за първото заседание. Първото заседание, вчера или онзи ден питах за първото заседание. То беше вчера, видяхме какво се случи и слушахте Николай Стайков. Какъв е тайминга, времетраенето, което си поставяте за продължителност един път на изслушванията и втори път като план, кога точно, на коя дата, в кой ден да се случи? Всъщност, ние имаме 3 месеца. Комисията, такъв е първоначалният срок, тя е временна комисия с 3-месечен срок. И вчера, след като приключи изслушването на Антикорупционния фонд, в точка разни обсъдихме, че е хубаво сега да пуснем максимално много писма до различните институции, които да ни предоставят различна информация. Между другото, Антикорупционния фонд ни дадаха препоръки за различни преписки, които да изискаме. И ние ще ги изискаме. Така че на нас ни трябва информацията, защото ако дойдат лица да изслушваме без да видим фактите, дали има
свързаност между различни дела, кой ги е гледал, може ли да намерим някаква връзка, която е очевидна за някакво влияние и контрол, за да може да зададем и правилните въпроси. Също така председателят на комисията Никола Минчев помоли всички колеги от комисията да изпратят в следващите няколко дни списъка с хората и институциите, които искат да бъдат изслушани, защото ние искаме да изслушаме всеки, който има да каже нещо. Разбира се, както пак ще повторя, призовавам магистрати, които знаят нещо, да дойдат и да ни го разкажат. На нас ни трябва малко смелост, за да можем да разчупим и да покажем какво се е случвало, а много вероятно и да продължава да се случва в съдебната ни система. Ами дано след тези чудовищни картини, които изплуваха и станаха публично ясни, магистрати, които са били на мястото на съдия Цариградска, даваме за пример, защото тя е примерът в случая. Тя е в нашия списък за изслушване също. Надяваме се да дойде на нашата покана да се отзове. Да загърбят страха си вече и да могат да проговорят, за да стане и по-бързо разнищването на тази мрежа и да станат ясни имената, защото всъщност всички журналисти търсим имената. Кои са тези хора? Но знаете хора? Ли какво ме притеснява? Кой ще разследва, ако се оказа, че има хора в прокуратурата замесени или много от тях са замесени? Кой ще ги разследва? Това ще да бъде следващия ми въпрос в контекста на това, че в момента, доколкото разбирам, комисията се занимава само с Мартин Божанов, в случая Мартин Божанов. И фактите, обстоятелства около неговата мрежа и какво се е случило. Да, обаче Зартова, доскорошната председателка на Софийската районна прокуратура, намекна, аз го лично го възпрех, например, като едно намигване, леко, че е интересно и разследването 8-те джуджета. Сега не съм сигурна и не мога да кажа доколко това намигване носи наистина фактологична стойност, за да се разрови още повече, но ще обсъждате ли и разследването 8-те джуджета отново на Антикорупционния фонд? Абсолютно. Вчера то беше споменато в изложението на Антикорупционния фонд. Между другото, и на комисия имаше намигвания, както вие ги казвате, но аз имам едно притеснение. Имаме един ръководител на Софийска районна прокуратура, който си е подал оставката и в един момент хуква по всички телевизии. Вие спомняте ли си, махам на страна драмата около Гешев и Сарафов покрай смяната на Гешев, за последните 20 години такова обикаляне на прокурори по телевизията? Не, не си спомням, но си спомням госпожа Зартова на протеста в защита на господин Гешев, председателната палата. Виждаме, че явно едни лоби и лобита и груби на влияние е много вероятно в момента да влизат във война. И единствено се надявам обществото да спечели от това нещо, защото ние искаме всички групи на влияние да могат да бъдат осветлени. Вчера на комисия имаше предложение да добавиме към Мартин Божанов и Петю Петров Еврото, който също, кръгът около него също да бъде разследван, което аз лично не съм против тази идея. Единствено тогава мисля, че трите месеца, които сме си задали, най-вероятно няма да ни стигнат. А вие можете ли да удължите комисията все пак? Можем, разбира се, с решение на Народното събрание, може да правим всякакви промени, така че това ще трябва да се седне и да се обсъди. Въпросът е в един момент да не вкарваме много различна информация, данни и да бъде затрупано цялата комисия, без да излеземе с някакви факти. Аз мисля, че самия Петър Петров Еврото ще изкочи покрай Мартин Божанов. Те имат някаква връзка. Не знам от това, което оставам впечатление. Може в един момент да са работили заедно, след това да са установили два различни кръга на влияние по това, което се чува и по медии, и от различни информация, която излиза. Но ние искаме да заложим на фактите. Защото когато имаме факти, те не могат да бъдат отречени. А също така, намериме ли или откриме ли някакъв вид престъпление, то ще бъде включено в доклада, който ще бъде изпратен и на съответните институции, които трябва да реагират. Единственото ми притеснение, ако се изпрати на хората, които трябва да разследват сами себе си. Този въпрос, това, което казахте, какво ще се случи и как ще действате, ако се окаже, че има замесени хора от прокуратурата, кой ще ги разследва? Това имате предвид? Ами това е резонен въпрос, според мене. И, има ли ход? Има ли вариант? Кой? Нали променяхме законите? Да, променяхме. Сега, съдебната реформа, нали не си я представяте като едно действие, което се направя и всичко се случва? Не, това е процес.
Всъщност ние сме започнали този процес. Трябва да се приеме закона за съдебната власт. Трябва да заработи антикорупционната комисия, която, знаете, при няколко дена подигнахме. Трябва да се приеме правилника към нея. Тъй като има много стъпки, които трябва да бъдат направени. Ето, антикорупционната комисия може да се включи в това разследване. Тя има такива функции. И аз съм сигурен, че когато има натиск, влияние и някой контролира някого, това е свързано и с корупция. Така че, ето, този орган може да се включи, но той трябва да заработи. И затова ние казахме, че държиме на правилника, който трябва да бъде внесен. Разбира се, всички се фокусират върху ротацията и кой ще е външен министър, но тези теми са по-важни за съдебната реформа, за регулаторите, за комисията по корупцията, кога ще бъдат... Има пред кога ще ги гласуваме. Те са с изтекли мандати, тези регулатори, които знаете. А самата антикорупционна комисия, новата по новите текстове, тя не е заработила още. Това искаме да стане, да заработи, за да почне да дава някакви резултати. Господин Ананиев, замислих се над думите на съдия Дишева. Но понеже ни остава кратко време, се зачуих дали да задълбавам, но хайде ще ви попитам и това. Нейното мнение на съдия Дишева, Атанаска Дишева, познавате я, може би, като публичен образ, не знам дали я познавате лично, но тя коментира случая. Не я познавам лично. Да. Каза, че трудно би си представила, парафразирам, тази мрежа да е действа без знанието на главния прокурор. А ако се е случило това нещо, това за нея означава, че не му е мястото там на този човек, който е заемал тази позиция. Разсъждавате ли над този въпрос? Абсолютно съм съгласен с едно такова твърдение. Не само от това, не че не му е мястото там, трябва да се търси отговорност. Защото в България един от проблемите не когато нещо излезе наяве или някой пострада, а кой носи отговорността, който откраднал, когато имал корупция. Хората искат да видят хора в затвора, които носят отговорност. И затова ви казах, че искам да изслушаме и Иван Гешев, и Сарафов, защото те в един момент са били главен прокурор, заместник главен прокурор. Работили са заедно. След това всички видяхме, че се скараха. Може би се стигна до този целият процес и временната комисия заради тази война, която се води. Но всъщност много от страховете ни, които винаги сме очаквали, че такива неща се случват. Сега вече почва да се показва, че са се случвали. Даже и на прокурор Зартова, която сега обикаля студията, тя започва да разказва някои неща, които също са притеснителни като цяло, но показва, че имаме проблем. Той не е малък и трябва да го решиме, за да може хората да са им гарантирани правата и да знаем, че когато опрем до съдебната система, тя ще може да ни защити. Добре, благодаря ви, господин Ананиев. Едно изречение само по отношение на едно изявление на Борисов от преди минути в кулоарите. Сега ще го пуснем. Той е по политически въпрос в случай, иначе е коментирал и други теми и за госпожа Тодева със случващото се в Общинския съвет. Но конкретно с едно изречение ми отговорете на думите на Борисов, че много-много далече сме от ротацията, цитирам. Ротацията трябва да се случи на 6 март Това е фокуса, който ние сме поели като ангажимент. Знаете, той е публичен, няма абсолютно нищо скрито. Ама има разправия за външно министерство. И Борисов казва, март месец със съмнение ще стигнем до тази ротация. Борисов да не се меша в тази разправия. Оставили сме на академик Денков и на Мария Габриел да седнат и да се разберат. Показаха за последните няколко месеца, че работят добре в синхрон. Оптимист. Мисля, че всъщност не е. Някак си покрай цялата тази буря в чаша вода се опитва да се отклони вниманието от другите неща, които са важни. Регулаторите, антикорупционната комисия. Ето даже и това, което се е случило с Мартин Божанов, с Пепи Еврото. Благодаря ви, господин Ананиев. Настимир Ананиев от Продължаваме промяната Демократична България, член на тази временна комисия, която разследва. Парламента не е разследващ орган, пак го подчертавам, но ще се опита да стигне до повече подробности, детайли и имена по отношение на тази мрежа за влияние, за която стана ясно, че е съществувала в правораздавателната ни система. Един път през магистрати, втори път магистрати са били заплашвани по думите и разказите на съдия Цариградска.